хора, както виждате, Роза ми на 2 стиранки или 500 купи рейтинг. Сега ще ви покажа малко битки. Да. Не, първо фич. Вече може да си гледам реплеите. Значи вече разбрах, че всъщност може да... Извинам за малко. Аз вече знам. Значи на който герой дигнете купите, това на 500 купи, може са, примерно, стигнали купите на Роза, само на Роза ще гледате реплеите. И на други герои. Ай сега свижа наистина да го изгледаме. Той е много хубаво, като Clash Royale, кажи личи. Сега, аз тук ще бъда Agro Brawler, както виждате Шейлито има Star Power, а Було няма. Така, много хубаво ги убихме. Сега аз ще убия Кром, Шейлито е убия, аз се довърших. Взимах един болт, 8 минути, 2 на 0, 3 на 0. Те е малко като Димо Академи. Говорям, ще има клипа, примерно ранг на стероиди ще се казва. Ранг. И ще показвам, това всеки герой, който година 20 ранг. И той година за по-малко 24 часа. Година 20 ранг. 500 купи рейтинг са хубави. Ето. Пак се подхвърляме на мен. Така, колкото нищо не прави. И ще ли събират болковете? Че 5 на 1. Не знам. Учам супер, ето избягва. Колкото ще тук... Аз ще бивам бул. Колкото бива не. Яс. Се раждам с работа. Опитвам се да си. Окей. Дай да вен. Кро, гей, мър. Къде там се? Така. Гледам и Шейлито по край. Бул по край. Тези се раждат, ето ма. Там един болт взема. Ето, вижте. Те само кои се участват. Тук е полет. Бул прави демидж. Така. Добре. И работа идва. Сега. Ще ви покажа победните игри. И сега и загубите може би. И скоро нещо на шоудаун ще ви покажа. И както видяхте ги бихме. Да. Така. Хайст. При цялото време е този Кроу троеше сейфа ни. Да. Това го казвам. Така. Тръгвам. Аз там тук да пазя. Ето. И сега ще идва Бул. И сега ще го убия. И ще се включа супера. Ще бъде такова. И нищо не прави. Точно сега 100%. 100% дихния сейф и нашия. Ето. Така. Ето примото. Се опитам да го вълз. Не успява. Ей го крола. Почна първото тровене. Малко лагва. Защо не знам. И ще тестваме една битка с Роза на 500 купи рейтинг. На шоудаун, защото само на шоудаун не дигна. Ма как ви показвам реплеите от вчера? А, от днес къде има 500 купи рейтинг. Сега гледайте. Убивам Кроу един път, да. О, Бул. Сега Бул не нася демидж. А, е опрем, нищо няма да нася. Ето, 90% на 72. Виждате ли го сега, Кроу? Скача. И това правиш. Няколко пъти.
Ето, точно сега бях бул на нас малко делече. Ама иначе бул ги износва. Ако бул постоянно те си използваш супера. Малко коментиране, батерията ми пада. Коментираме малко. Малко колко съм скипана. Рикошет. Нищо не направи. И включва се съукарай. Съжа и са джиджи. Това е. Общо взето. И на Джим Граб една много яка победа искам да ви покажа. Ма яка е. Аха, ето. На ти пак е яка победа. Добре. Колко батерия има? Ви го показвам. Ето. Дано да издържа батерията. Те са много добри нашите. Тук ли преключвах много бързо битката? Бото. Тук да не съм набутал между шамарите. И тъй хора. И почваме countdown. Countdown. Така. Сега звъня телефон. Извинявам се. И след бим. Сега съм облизам на бото и го износвам и печелим. И това ще е клипа, хора, просто ви показвам как дигнах роза 500 копи рейтинг, там 520 копи рейтинг, иначе на шоудаун единка вече битките ги няма, защото и се скривам в храста и печелим след моята проигра. А, и ще има клип ви пак на тествени герои. Те са Мишан, Рокстър Мишан, Карл и този. Базикам се. И Рок. Ето имам 1000 стар поинта. Да. Значи на 15-ти ранг ви дава 300 стар поинт, на 20-ти, не на 20-ти 300, на 20-ти ранг 500 купи рейтинг ви дава 300, на 15-ти ранг 200. И така ги събрах 1000. Да. Дамо да ми се пади някой, не знам. Ще видим мой приятел, на който му се е паднал Пайк. Но ето, чуйте, ето новия вид на Тара. Съжалявам, в предишния епизод не го показах. Ето на Биби. Бибито. Да. Това е. Ето, показах ви гласовете. Нещо друго не съм изпуснал от миналия клип. Е, само това с гласовете ми, хора, чао. Защото батерията ми на 4% и на 3 дори. Ами хора, ако ви е харесал видеоклипа, ами абонирайте се за канала ми. Следващия герой, който ще дигне на 15-ти ранг, ще е Шели. Какъв е Шели?
Ами чао, до нови срещи. С Богом, да носиш щастлива. Чао. Без коса. Чао, Шиели. Ще почиваш. Така. Добре, така ти, Шиели, аз към вече. И чао. Айди. Искате да разберете колко струва Робо Спайк? 300 джема. Чао. Добре, чао и до нови срещи. Бай-бай.